Здравейте, както си, аз съм господин Кактус и днеска това е... Днеска има така една новина, която е, че този survival може да се отмени. Да. Но съм сигурен. След като дойде до Super Hero 45, нали, скоро, след като си пусне скайпа, надявам се. Ще опитам днес да продължим да снимаме тук. Да. И защото това е малко гадно, много грифъри има. И трябва да се регистрирам, омага, изчакайте се малко. И да, здравейте, но... какви глупости говоря, омага, омага, тук е коло някой си прави минали. Тук да се прави минали боклици. Сега. Така... Написал ли съм сега така? Така мисля да го правя това. Размислих. Ще го правим. Предостатъчно дърво, но няма с такова. Добре. Тук трябва да съм това. Окей. Няма кам да отмина, че има гриф, защото ако ще направи това. И по-мазно не можах да е гриф тебе. Просто много сме. Бати прости хора, мана. Вие не знаете ли, че има безплатно дърво, и просто народ сме. Каквото се си говорим. Омага. Си че не е симетрично. Fuck off. Че е така. Тук да нават. Бос, айде лъг. Значи... да, така. Добре. Сега... Нека да... Така ме тук. Така, не така, бе. Тук си сте прости, бе. Осте. Просто няма какво ви казвам. Нови нямат такива право хора. Невероятни сте ви. Страхотни сте. Грифъри масни. И да ви ба. Ако толкова кеви да грифате, омага. Питам грифъри. Ето. От моите два абонати. Аз не разбирам какво е толкова забавното да грифте на някакъв човек, дето се постарал, нали? Не, че много сме се постарали, но все пак това е... Според мен е доста яка къщичка, но... Интересно. Не знам, бях хора, бе. Оправите са, бе. Не се направите са. Буквално се правите. Това, бе. Омага... След като дойде, нали, за Super Hero 45 на линия, в Skype, ще започнем да снимаме и другия епизод. Искам да кажа трети епизод. Това, ако не сте разбрали, втори епизод. Да. Време ли? Не. Интересува ли ме? Но... Да. Епа, много ме интересува. И дига. Но... What the fuck? Какво бе? Ма гледаш, бе? Да паднеш ли искаш? Ма гледаш, бе? Могаш да пееш.
Да убия ли искаш, бе, брато? Ами, да живее с нас. Не, това е стървайвал. Но като тръгна. Така. Ми е хресно. Това. Окей, сега ми трябва стъкло, което не съм убеден, че имам. Ма гледаш, бе, брато. Бягай. Чао, добър живот. Омага. Сега много ще ме скефи да дойди така и започне да мудра майна. Аха. Да. Бе. Всякакво е грифа ли си къси? Моля ли? Цукай ми газето. Цукай ми газето. А да ме цукна с газето, бе. Омага. Как не ми се прави нищо в момента. Много права за вас, мои два абонати. Какво искаш, бе? Аре, бягай. Бягай. Киш? Какво искаш, бе? Аз ще убия, бе, човек. Бягай. О, ти сигурно чуеш, нали? Еми го, стой тук. Не искаш. А тогава може да си направя къща до вас. Ми, да. Аре, пресен живот. Омага. То съм отдел кратко. Уизи, брато, мисля, че си дошли. Какво? Ще има крава. Дръж крава. Влизай, бе. Това може да е човек. Това ще така хубаво. Сега какво ще се правиш ли? Иш манга. Благодаря, бе. И благодаря ти. Благодаря ти. Хайде, приятен живот, умирай в копите. Хайде, чао, бе. Какво искаш да се отвори ли? Ама аз имам торчови, бе, човек. Бягай, не, излизай. Хайде. Хайде, бе. Оре, хора, това е, ще писам. Може гледате, абонирайте за мен. И да, хайде. Чао. Доста чао. Доста. Чао, бе, боклик.